Искам моите врагове да видят унищожението на страшния съд. Игрите на глада трябва да накажат окразите. Кориолан е толкова комплексен герой. Пред очите ми се превръща от млад мъж, който има проблеми и се бори за семейството си, в луд, който все още има проблеми, но този път има и цел, макар и мрачна. Той се превръща в диктатор, какъвто го познаваме от оригиналните филми. Да видя как се случва тази метаморфоза е нещо, което просто не можех да не пресъздам в него. Люси Грей е толкова завладяваща героиня. Тя е нещо като благодатна среда за това, в което Катнис се връща 65 години по-късно. Сейян идва от окразите и изпитва вечна носталгия по дома. Кориолан е най-близкото нещо, което би нарекал приятел пред всички останали. Това е свят, в който той се чувства изключително некомфортно. Чуваш ли това, момче? Това е звукът от падението на Сноу. За моя герой, Хайботъм, Кориолан е като баща. Той прилича на него, звучи като него, държи се като него. Той има чувството, че историята ще се повтори и не вярва на това дете. Представете си, че са изтеглили вашето име. Тигрис е изключително креативна и находчива. Мисля, че тя използва таланта си в модата, за да поддържа външния вид. Внушава, че те все още са част от висшето общество, но всъщност живеят двойнствен живот. Стенли Тучи е моето семейство. Това е някакъв семейен бизнес. Когато видях тоалетите и косата, това беше първата ми истинска покана да се потопя в света на историята визуално. Виола Дейвис. Изпитвах невероятно страхопочитание от начина, по който тя работи. Тя все опитва нещо ново. В нея има непрекъсната игривост и експериментаторски дух. Все бях нервен, че ще забравя репликата си преди да започнем да снимаме сцената, защото просто я гледах. Изпитвах такова страхопочитание към нея. Извадихме голям късмет с цялата ни група. Чувствам се много щастлива, че трябва да споделя това преживяване с най-добрите си приятели. Феновете на оригиналните филми ще бъдат много благодарни да надникнат в историята на произхода на Игрите на глада. Good day. Hey, be home by dinner. I love you. Good morning, Mr. Fielding. Morning, Catherine. Тази седмица на голям екран излизат продължението на култовия филм "Екзорсистът вярващият". След като преди 12 години бременната му съпруга загива при земетресение в Хаити, Виктор Филдинг е принуден да отглежда сам тяхната дъщеря, Анджела. Един ден тя и нейната приятелка Катрин изчезват безследно в гората. Когато 3 дни по-късно двете момичета се завръщат без никакъв спомен за случилото се, Виктор се изправя пред невъобразимо зло. Аз съм твой най-голям кошмар. Селянин със значка. Второто филмово предложение е екшън-комедията "Аферата Пикасо". Антон е 30 годишен художник, който се занимава с фалшификация на картини, пари и всякакви дребни измами. Изключително нахален, циничен и безкруполен. Освен това е взел назаем пари от жестока гангстърка, която е изпратила по петите му мутра, за да си събере дълга. От тази колаборация. Последното предложение е насочено към най-малките и това е анимацията "Двама приятели и язовец". Героите тръгват на магическо пътешествие. Целта им е да помогнат на Аманда, дъщерята на брилянтен учен, отвлечен от злия Разпутин, който цели да създаде зловещ серум, превръщащ всички индивиди в човешки марионетки.